Здравейте на всички и благодаря за отделеното внимание. Сега мисля да ви кажа как да се оправите настройките на Bandicam, за да можете да се чувате в видеото си. Защото аз имах именно този проблем и никой в интернет не се стараше да ми покаже как да си оправя тази настройка. Това наистина много ме подразни. Затова съм решил да направя това видео, за да не мъча останалите хора. Както видите, тук има едни настройки. Видео, настройка. И тук имате микрофон. Там би трябвало да ви е намаркираното в момента от мен. Това не трябва да бъде така. Както виждате сами, пише изключване. Значи, микрофона ви не се чува. Ако го сложите на микрофон, вече ще се чувате в видеята си и няма да гледате по 1000 видеа, които няма да ви кажат какво да направите. Това беше от мен. До скоро.